Sell me this mystery. Защо купуваме видеоигри? За повечето от нас е доста лесен отговор. Play the game. Ние даваме $60 за нова игра, плюс още 100 за тъп аксесуар, само за да играем игра, която ни казва, че сме дебели, плюс още пари за конзола, за да играем ето това. Или това. Или даже това. Когато реално сметнем и погледнем колко пари даваме за това, наистина е доста глупаво. Защо даваме толкова пари за игра, когато може да дадем половината за цяла книга? Или да гледаме филм за тези пари? В такова сравнение видеоигрите са просто глупава инвестиция. Но това е глупаво, защото аз не давам пари за хартия. Аз искам видеочеста от видеоигрите. Защото видеоигрите и хардуера, на който те вървят, е много повече от това. Те са спомен. Напомняш за по-прости времена. За толкова млада индустрия, доста компании са успели да те накарат да си замислиш за нещо. Че това не е просто пластмасова кутийка, с която можеш да биеш брат си, а по-скоро начин на живот. Представете си какво се случва тогава, когато тези големи компании пуснат лоши продукти, тъй като са забравили реално колко лоялни са им клиентите и смятат, че ние бихме купили всичко. Тогава получаваме Yoda Mac and Cheese и PlayStation 3-ката. The PS3 is in tight supply. Britain paid almost $20,000 for his console. What would you do for a PS3 and a chance to be on Robot Chicken? First. Well, 60s are totally They're gone. gone. So You some can't people had get to them. settle for the 20, and so for those guys, I feel for you. Walmart in Connecticut was a crime scene. Според историята, младо момче със следното име получава крила от баща си. Той е искал толкова много да лети, че тотално игнорирал съвета от баща си да не лети близо до слънцето, освен ако не е искал да падне в гео. Но той е летял по-високо и по-високо. Но накрая е излетял толкова високо, че слънцето разтопило крилата му. Той паднал в океана и умрял. Неговата история показва последствията от прекалено много самоувереност. Та Sony Corporation. Компанията създава Walkman-ът, Trinitronът и разбира се мимът с маймунката. И през 90-те PlayStation единицата. Това нещо било супер популярно. Може би защото са били сложили Play в името, или пък заради конкуренцията. Sony промениха индустрията с първия си опит, защото игрите толкова много добри игри са пуснати за тази конзола и затова и продажбите на конзолата били следните. Hey, plumber boy, mustache man, your worst nightmare has arrived. Sony и Nintendo първоначално работили заедно, за да направят обща конзола. Точно така, Super PlayStation 64 Entertainment System е скоро тук, но двете компании не успели да се разберат. Та Super PlayStation 64 Entertainment System бива променен на просто PlayStation. Sony Corporation Product. Та след успеха си Sony се сетили за всички, които не успели и погледнали гордо нагоре към звездите. Та 6 години по-късно Sony пуснали още една конзола. Но как те да кръсят тази нова конзола? Името PlayStation проработи вече веднъж, тъй че... Дами и господа, PlayStation 2. It's bold, genius, so original. PlayStation 2 обаче няма да повтори успеха на PlayStation 1, защото той го победи в абсолютно всяко нещо, ставайки най-продаваната конзола някога. Всеки, и майка им, и тяхната баба, имаше PlayStation 2 от тях. Та Sony бяха повече от уверени в себе си, че могат да повторят абсолютно същото нещо. Затова отново погледнаха към звездите. Но вече ставаше ден. Слънцето изгряваше. И крилата им бавно започнаха да се топят. I lost something once. My identity. Та PlayStation вече бъдейки световно известно име, Sony трябваше да сготвят нещо уникално. Новата еволюция на PlayStation-а. Като всъщност още от 2001 година Sony работят върху техния Cell процесор, който е невероятният процесор, използван в PlayStation 3-ката. Тази технология ще да промени всичко. Та 2005 година Sony са готови да покажат новата си електронна кутия. И надписът за PlayStation 3 вече беше на стената в Spider-Man фонд. Обикновено когато пускат нова конзола са по този начин. Now the time has come. The future of gaming.
time, let me now unveil Xbox. That's fascinating. Ladies and gentlemen, welcome Nintendo's own Shigeru Miyamoto. We've got one. Но Sony толкова много вярват във всякакната конзола, че просто... So, PlayStation 3. Is a cell processor. Стана ясно още от началото, че те по-скоро правят компютър и след това конзола. PS3 will have a built-in PS3 will be PS3 gigabit Ethernet CD Blu-ray computer application. Very powerful, already cell processor, massive computing applications. The development of Cell is for uses beyond games. Its supercomputer attributes. Truly is a system to be placed in the center of the living room in homes with PlayStation 3. Thank you. Виждате ли? So, PS3. Реално им отне около 20 минути, за да покажат реална графика. This is Luna, and notice all of the subtleties, the specular shine on her lips, the soft shadows under her nose and above her lips. Look at that subtle off-white coloring. The tasteful thickness of it. So I don't think you can ever have enough ducks. Съответно, от едно време реално да покажат и даде заглавия, като повечето от тях не включваха почти никакъв геймплей. Даже дизайна на конзолата го показаха накрая с драматичен ефект. This is PlayStation 3. Нека видим какво може да направи. The Alfred Molina character in real time. Ще има ли Kingdom Hearts? The Cell project has been the most important. Аре де! Та за нормалния купувач идва един момент, в който колкото и повече да говориш за техническите неща, толкова повече това се превръща в безмислен шум, докато не стигна в едно единствено впечатление. It's powerful. Та на същото място те ни показаха и самата конзола, нали така? Изглежда супер, доста добре. Good lord, what is happening in there? Да, това е дизайна, който те си мислиха да направят за контролера. То дизайнерите казват, че искали да направят интересен и привличащ вниманието контролер. Поздравления! И контролера бързо бива именуван The Boomerang контролер. То всичко при феновете беше цветя и рози, разбира се, но при PlayStation беше малко по-различно. Сър, какво? Microsoft пуснаха Xbox 360 преди нас. Стига Microsoft да не пуснат Xbox с игра, която ти позволява да биеш чирексове, ние сме окей. Sir? Заради мощността на PlayStation 3, разработването на игри не било лесна работа. И намирисвайки възможността за много пари, Бил Гейтс решава Xbox да бъде пуснат преди PlayStation 5 с цяла година. Така че Sony трябваше да направят нещо, за да ги настигнат. PlayStation 3 is the best of breed computer entertainment platform. The most ambitious project we at Sony Computer Entertainment have ever undertaken. We must take risks to reap the rewards. We have said on many occasions that the next generation doesn't start until we say it does. Хей, вижте кучета. Чакай, защо те бягат от представянето на PlayStation 3 през E3 2006 година? Нека все пак видим какво ще направят Sony. Още на началото те започват с тези думи. The next generation doesn't start until we say it does. Но Xbox казаха, че бъдещето е тук. Especially when it's common knowledge that month after month PlayStation 2 outsells all competitive formats. След което ставаме свидетели на този доста интересен 100% ненагласен монтаж. I heard that the graphics on it was crazy. 世界中の人たちの人生の一部にもっともっと進んでいくと思います。PlayStation 3 is the future of gaming. PlayStation 3 is powered by Cell, supercomputers, Blu-ray, Blu-ray. And as I mentioned, Blu-ray, to the ever-growing need for storage capacity in our industry, consider this fact. We will make PlayStation 3 available with a 20 gigabyte hard drive. Back in the days, this was real.
Our development teams have been hard at work converting that technology and vision into magic. The power that you get from PlayStation 3 mixed with the amazing ability of computer vision. And now I can actually interact with this card. Special card here. I have the special power-up card just specially made for this demonstration. Let me Draw your last pathetic card so I can end this, Yugi. My grandpa's deck has no pathetic cards, Kaiba, but it does contain the unstoppable Exodia. Now that's what I call a duck. That is creating a virtual society. It's Ridge Racer. Ridge Racer. Remember that one? Go! All right. Whoa. Microtransactions is $50 that you see back here. This is the singing interface. Genji 2 is an action game which is based on Japanese history. Also be based on famous battles which actually took place in ancient Japan. So here's this giant enemy crab. Attack its weak point for massive damage. Japanese history. But let's see Tamim do some more mayhem here. But we also wanted to show you a quick video of some of the games that are perhaps a little bit further out. Bruh. You can't scare me with this Resistance. crap. Footwork plays a huge role. Oh, nice dunk. That's what I'm talking about. I'm available in multiple versions, including Final Fantasy XIII. Oh my god, Final Fantasy. Yes. Yes! It gives me great pleasure to introduce to you one of our company's founders. Oh my god, the Crash Group Bandicoot. CEO of Sony Computer Entertainment. Ladies and gentlemen, please welcome Ken Kutaragi. PS3. This is the final PlayStation 3 controller. Allows us to change from static control mechanics to very kinetic control mechanics. Имайте в предвид, че вече Xbox отдавна е излязъл и на пазара. Изглеждаше се едно те не искат да ни продадат конзола, защото в техните умове ние вече сме я купили. И всичките тези мимове. Но само се пригответе за финала. $499 and $549 Canadian dollars. And the 60 gigabyte PlayStation 3 for $599 $599. И това е, разбира се, само за конзолата. Реалистично хората ще вземат и някоя друга игра, може би контролер. И тук вече става наистина невероятно. Kaz said the price, and the room we were in went silent. And I said, did he really say what I think he said? Ами, никога не го взе на сериозно, освен самата компания, която го обяви, а именно Sony. И разбира се, от тук нататък никой не купи тази конзола. Всички купиха Xbox 360 и Nintendo Wii. $600 ain't shit to Chad Wooden. Chad Wooden wipes his ass with $600. Но сега е време да поговорим за нещо малко ужасяващо. Advertising is based on one thing: happiness. And you know what happiness is? Happiness is... What the fuck? Sony обаче все още можеха да оправят нещата. Може да имаш най-лошия продукт някога, но ако рекламата е добра, можеш да спечелиш доста пари. Да нека видим какво ще направят. PlayStation по принцип имат история с суперстарни реклами, но това вече беше под всякаква критика. If you'll excuse me, I need to go and buy myself a bar of chocolate. This
Next video was sponsored by Raycon. Да не идва случайно с терапия. Hey! Yeah? What the hell is this? What? What the Когато изведнъж... You can't believe everything you read on the internet. That's how World War I got started. Sony прегледаха абсолютно всичките проблеми с конзолата и ми решиха да ги решат. $599 US. You see this PS3? It's fat. Try our new slim model. It's only $299. Look, for $299, you don't just get a sweet gaming machine. In the PS3, $299. $299? $299? $299. PS3, now $299. Tight. PS3, now $299. PlayStation 3 has no games? Okay. Sony обявявайки ето това през 2007 година. We're gonna show you games, games, and more games. The PlayStation 3 is going to excel in this area. I'm very pleased to announce that we'll be bringing Portal 2 to the PlayStation 3. My boyfriend got it. He's been totally ignoring me. Okay. Oh. Okay, hold on. God of War 3, rated M for mature. Малко след това те пуснаха и супер слим модел, който е още по-евчин. И накрая те даже биха Xbox 360. PlayStation 3 creator Sony has revealed their latest sales figures for their console, clocking in at a mighty 56 million units sold worldwide. GameStop saw a bump in sales as soon as it started selling the cheaper PS3 units. We really enjoyed an astronomical rise in sales and delivered the highest unit industry growth in 2009. Sony has announced PlayStation 3 sales have surpassed the 80 million mark. Console sales of the PlayStation 3 have finally become profitable for Sony. The PS3 will definitely be overtaking the 360 in sales sometime soon. The PlayStation 3 sales are up 138%. It's more than our fair share since 1995 when we launched the original PlayStation. And after just having the best year since PlayStation 3 launch, we're seeing sales of PlayStation 3 exceeding last year's lofty numbers throughout the PlayStation launch. In fact, last week's numbers alone were up 27% over the prior year. Това беше моето видео. Не ми доста време да го направя, ще се радвам да го харесате и ако не сте да се абонирате за канала ми, като предполагам ще правя още такива видеа тук в YouTube. Това беше от мен, довиждане.